Dámy a pánové, excelence, vážený pane náměstku ministra zahraničních věcí České republiky, milí přátelé, vítejte na půdě velvyslanectví Slovenské republiky v Praze. Příležitost je 147. výročí osvobození Bulharska. Teď budu pokračovat v bulharštině a tady anglicky se můžete dozvědět, co všechno jsem vám řekl. Na 3. март 1878 година в Сан Стефано, близо до Цариград или Истанбул, Русия и Турция подписват мирен договор, който слага край на 12-та руско-турска война през 1877-78. И тази поредна война между двете империи се води за това, кой ще контролира проливите между Черно и Средиземно море, като в случая Русия е спряна на няколко километра от Босфора. Един от резултатите обаче на тази война, записан в клаузите на Сан-Стефанския договор, е създаването на българско княжество в географските рамки на признатата от високата порта Българска православна екзархия. За българите това е успешният финал на възраждането, на национално-освободителните битки, водени през целия 19 век. Това е причината днешна Република България да чества своя национален празник на 3 март. Тъй като се намираме в Чешката република, не бих могъл да премълча заслугата на редица изтъкнати представители на чешкия народ от средата и края на 19 век за подпомагането на борещите се за свобода и просвещение българи. Десетки и стотици са имената на чехите, които участваха в изграждането на модерната трета българска държава и въвеждането ѝ в европейското семейство. Отношенията между Чехия, включително в рамките на Чехословакия, и България винаги са били за пример като отношения между два близки народа с общи културно-исторически връзки, интереси и стремежи. Почти няма семейство в Чехия, което поне веднъж да не е било на почивка в България. Като друг пример мога да ви кажа, че вече 100 години в българското небе летят чешки бойни самолети. С участието си в Европейския съюз и НАТО през последните десетилетия двете страни отново се движат заедно в една посока по пътя на проспериращите европейски демокрации. Заедно сме и в всестранната си подкрепа за защитаващата се от руската агресия Украйна, като приветстваме усилията за намиране на мирно разрешение и прекратяване на страданията и разрушенията. Really well now, thank you. Mr. Ambassador, Excellencies, colleagues, ladies and gentlemen, I don't have a speech. Let me just offer a few remarks. I will not elaborate on the historical relations between Czechia and Bulgaria, which go a long way back, and we have many people-to-people contacts and historical ties. Currently, we are partners, friends and allies both in the EU and NATO, and we work hand in hand on many files. Czechia is interested in deepening our mutual dialogue and cooperation, including in the fields of trade, investments, of course tourism, and again people-to-people contacts, also in terms of security and arms industry. And last but not least, since I'm the only obstacle between this and the refreshments, I would highlight the important role Bulgaria plays in the Black Sea security and geopolitical situation. So we need partners and allies, especially in the difficult times like this. Mr. Ambassador, thank you so much and happy